В тази една минута ще ви покажа детските модулни мебели, които са подходящи за всяка българска детска стая. В предните два клипа, събрани тук, демонстрираме подредба на различни идейни концепции на мебели, които адаптираме в различни средно големи стаи. Все още не сме показали всички дизайни на мебелите и на детските легла, които се предлагат, тъй като в момента работим усилено по финалните изображения, от които ще придобиете максимално добра представа за всеки детайл. Сега искаме да докажем, че тези мебели могат да се адаптират към всяка една стая, характерна за българското строителство, и за тази цел са ни нужни различни варианти на стаи – малки, средни и големи. Затова и имаме нужда от вашата помощ, за да създадем още такива нови клипове. Изпратете ни размерите на вашите стаи, за да можем да създадем персонализирани видеоклипове, които ще покажат как мебелите ни пасват перфектно във всякакви помещения. В тези клипове ще видите различни практични подредби и разнообразни цветови комбинации, които ще направят детската стая още по-уютна и функционална. Оставете коментар под клипа и ние ще ви дадем информация къде да изпратите размерите. Помогнете ни да покажем, че тези мебели могат да паснат навсякъде.